Здравейте хора, аз съм Азия 242, а ние днес ще играем на Hunger Games. И да започваме 5, 4, 3, 2, 1. Вече може да се пие. Just. Тук преди като играх си спомнях, че има много честове. Там няма. Ялко, че имам ябълка един, скоро се нахраня. 19 минути преди края. А не края. Като станат малко хора и почвам да се бием. Те са описа много дълги. Поглеждам надолу. Сега ако тук ми кажеш, че няма чест. Право, късмета ми. Чакайте, ще ми даде ли повече? Кой ми даде? Нещо за ядене, елексир ще взема. Не, алелуя! И хора, видях, че умрях. И това беше гадно. И сега да отидем в някоя друга игра. Добре, влязохме в друга игра. Това е забавно. О, водка. Водках. И добре, само 7 човека сме. Трябва да станем повече. 8 човека, вече може да почнем игра. 9 човека. 11 човека. И започваме. Мисля. Още два влязаха. 5, 3, 2, 1. Чакайте ме. Я забягам. Здесь ското ми трябва. 4, 3, 2, 1. И вече пак може да се бием. Вау! Чест. Тук има очень чест. Тук никой да нема пресрещни. Той да ми даде. Той ще го използвам да ми даде повече броня. Само каска ми остава. И ние сме на летището. 19 минути. Да отидем после на арената. И аз ще го стигна. Не мога го стигна. О, за жалост може да се отвори. Защото